Продължаваме с гласа на младите. 18-годишният Филип Фролошки спечели първо място в конкурса за подкаст «Млади гласове» в Европейската нощ на учените. Той е част от екипа на младежкия подкаст «Ученически глас», създаден в Средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски и познат вече на зрителите на Знания БГ. Днес Филип отново е гост в нашето студио. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Искам много да благодаря за поканата. Удоволствие е за нас. Да ни кажете сега всъщност какво представлява този конкурс «Млади гласове» и вие с каква тема участвахте в него? Участвах в проекта «Млади гласове», който е към Европейската нощ на учените, към проект Search. И концепцията беше да се създаде подкаст на научна тема, като по-специфично темата да бъде свързана с екологията. Директно, щом видях обявата за проекта, аз се досетих, че и в нашия подкаст «Ученически глас» в Средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски, аз вече в моята рубрика «Минути за наука», която имам вътре в подкаста, имам изготвена тема. Съответно, мога преспокойно да я използвам за участието си в конкурса. И това е нещо, което аз лично много държа при всеки един мой проект, когато върша някаква работа, да мога да се възползвам максимално от свършването й. Тоест, с един куршум да се стрелят два заека. Така, освен че запълних време в подкаста ни с рубриката «Минути за наука», освен това успях да спечеля и първо място. Темата, която представих, беше за едни актуални проблеми, които всъщност съм доста сигурен, че доста от вас са наблюдавали или поне са ви правили впечатление, че обикновено в градовете е доста по-горещо, отколкото в селата или извънградските области. Това се дължи главно на самите настилки, които се използват за изграждането на градовете. Асфалт, цимент, те задържат изключително много топлина, когато са изложени на слънчевата радиация, на слънчева светлина. И тази топлина, която се акумулира вътре в тях, по едно време бива връщана обратно в пространството. И съответно градовете се нагряват много повече. Какви решения предложихте за разрешаването на този екологичен проблем? Решенията са тези, които са установени до момента в целия свят, че най-добре действат. И това е просто увеличаването на броя на зелените площи, които са в градовете. Колкото повече зеленина има, колкото повече дървета, толкова по-добре. Те, освен че ни пречистват въздуха, който ние дишаме в градовете, освен това и значително намалява температурата, до която се достига. Просто заради водата, която се съдържа в листата, а и не само. Даже като практика се започва да се използва изграждането на зелени стени. Тоест по самите стени на сградите започват да се добавят растения и така изкуствената настилка се заменя с растения. Така значително се намалят температурите. Специално за зелените площи, как може да стане това, освен поставянето на зеленина върху фасадата на сградата? Да. Как може да стане, тъй като в градовете наблюдаваме, особено в големите градове говорим, едно свръх презастрояване? Така. Как може да бъде според вас, през погледа на млад човек, да бъдат направени повече зелени площи? Една от алтернативите е да се използват покривите на сградите, защото това е площ, която си остава неизползвана. И там също може да се използват или за отглеждането на растения. Но всъщност има едни много интересни проучвания, които показват, че смяната на цвета на настилките също може да помогне за намаляването на температурите. Тоест, ако имаме един покрив, повечето покриви в България са с черен цвят, но ако го вземем този покрив и го боядисаме в бяло, това е цвят с много по-ниско албедо. Съответно, повече светлина ще бъде отразена обратно. Няма да се задържа вътре в настилката. Съответно и самата настилка ще бъде по-хладна. Разработват се и много други технологии за асфалта по пътищата, също да не акумулира толкова много енергия. Така че тези проблеми са установени и в света се търсят решения. Време е да се опитаме да ги приложим и ние.
Да. Вие участвахте в международно обучение в село Лик, община Мездра, за вертикалното земеделие, насочено към младежи в селските и градските общности. Какво включва това обучение и всъщност с какво ви помогна на вас? Това беше едно много интересно преживяване за мен. То беше като еразъм проект, обаче обучителен. Там, освен българи, имаше румънци, италианци и гърци. И нашата групова задача беше да отгледаме микрорастения в едни специални вертикални градини, които ние наричахме микросера, така се наричаше просто място, където отглеждахме микрорастенията. Тези микрорастения се използват за ядене. Обаче, като ги гледате така малки, позложени под лилавата светлина, човек да, сигурно ще започне да си мисли. Нашите зрители в момента точно виждат кадри от това обучение, предоставени от вас. Да, и вероятно, като ги виждате как са поставени в тези малки саксийки при много контролирани условия с много специфична светлина, може би би ви създало усещането, че о, не, тук има нещо гнило, тук това е пръскано с ГМО, никаква истинска храна. Всъщност не, микрорастенията изобщо не са нещо такова. Микрорастенията са просто едни кълнове. Те са най-първичната форма на растението. От семенцето, като порасне и с първите листенца, това е микрорастението. И това са определени сорта, които могат да се ядат още така. И всъщност тези растения са нещо, което е много интересно за тях, е, че те са пълни с витамини и имат изключително наситен вкус. Обучението трябваше 2 седмици, за да може все пак ние, когато ги засадим, да можем и да пробваме с салата или нещо друго, или да си ги ядем просто така, просто да видим плодовете на труда ни. Сега, плодовете, то е малко игра на думи, защото именно тези растения се използват, защото няма нужда да се чакат да станат големи и чак тогава да дадат плод. Вместо това, тези малки стръкчета, които много наподобяват, например, на детелина, просто като го хапнеш, имаш чувство, че ядеш една нормална ряпа. Но всъщност не е така. И това е една нова технология, която със сигурност ще се развива все повече в ресторантьорството, като по-силни подправки за по-хубави ястия, а също и в молекулярната кухня и на много други места. Какъв опит черпихте от своите колеги от другите държави? Различен. Обменихме култури. Аз научих доста за агрономията. Никога не съм си давал сметка, че такова нещо може да ми бъде интересно. В училище по биология учим по-скоро цитология, науката за клетката, биохимия, тези по-сложни неща, генетика. И аз винаги съм ми били интересни, но никога не съм си давал сметка, че да отидеш на полето и там да видиш точно как се развиват растенията, какви паразити има по тях, гъби и така нататък, различните зарази, как се третират. Това също е много интересно. Да, всъщност доста млади хора вече забравят за това нещо, за земеделието. Много рядко са в такава среда на полето. В повечето случаи всеки се занимава и търси информация. Да, то и аз бях точно така. Защото съм градско момче. До сега това сигурно е най-дългия ми период в живота, който съм бил на село. 2 седмици. Но научих страшно много неща. Споделихте ли ги в вашия подкаст? Още не. Още не. Това предстои. Възможно е, но класната ми и други учители ме помолиха да разкажа набързо. Така че това се случи. За подкаста не знам, но сигурно ще разкажа и там, ако се открие подходяща възможност в разговора ни. Казахте, че има определени теми, и които засягате в този подкаст. Вие бяхте наши гости, когато започна той. Сега на какъв етап е и какви са темите, които споделяте и дискутирате там, освен за науката, което ни казахте вече? Развиваме се все повече. Най-главното нещо, което трябва да кажа, че нашия екип се разшири вече, т.е. Очакваме по-висока продуктивност или поне ние, аз като човек, който вече е 12-ти клас, няма да мога да продължавам работата по подкаста, но вече си имаме заместници, което е най-важното, защото делото на подкаста ще бъде продължено и за напред. Приемственост да. Има. Иначе продължаваме да се развиваме, освен че аз с рубриката ми спечелих първо място в Млади гласове, в Европейската нощ на учените. Наскоро получихме и една награда за журналистика от Русе.
така че продължаваме да се развиваме. Благодаря ви за това участие. Успех ви пожелавам. Не само с подкаста. Сега ви предстои завършване и след това ново начало, обучение. Успех ви пожелавам. Благодаря много.